Анастасия, добре дошли отново в моя канал. Днес ще ви покажа най-нестандартното и любимо мое място за почивка до София, Коп Камп Клъб, в което сега ще ви разходя. Идвайте с мен! Работния процес, когато всъщност мястото е създадено. Това е собственика Анджело, вижте колко е симпатичен тук, когато строи къщата. Любопитно е, че всъщност всичко си е направил абсолютно сам по една много любопитна технология. Тук може да видите и глинената къщичка как е правена. Не знам точно как я е строил, той може би трябва да каже това нещо, но се виждат бали, слама и изобщо целият работен процес. Така, сега ще ви покажа любимото ми място тук. Това са фургоните, в които можете да спите, особено ако сте по-големи приключенци като мен. Аз сега ще си избера едно място, можете между другото да ми напишете коментар в видеото, в секцията за коментарите под самото видео, за да изберем заедно къде точно да спя, защото интересните места за отсядане тук са много, повярвайте ми. Първо искам да ви покажа тази арт инсталация, която всеки път, когато дойда, снимам и никога не ми омръзва, защото ако оператора ми обърне камерата малко, ще видите каква красота е наоколо. Между другото, по зале слънце стават невероятни снимки с тази арт-инсталация с сърцата. Естествено, личи си с колко много любов е направено това място, но за да спра да ви говоря празни приказки, най-добре е да видите сами. Тук сутрин можете да си пиете кафето, но това ще направим сутринта заедно. Искам да ви покажа тази градинка с всички тези надписи, които са толкова вдъхновяващи, че просто дори да не сте влюбени, повярвайте ми, ще се настроите на такава вълна. Най-сниманата част в Коп Кампа е това дърво, което е истинско произведение на изкуството. Дървото на любовта го наричаме. И сега най-сетне стигнахме до първия фургон, за който ви говорих. Ето до тук. Всъщност не знам дали ще можем да влезем, защото аз нямам ключ, но вижте сами колко е оригинален. Представете ли си да спиш вътре в това нещо? Но да влезем вътре, за да видим как изглежда. Идвайте! Много е уютничко. Тук има и един стар съндък, в който предполагам, че може да си сложите багажа. И всъщност този фургон побира двама човека, така че аз мисля, че тук доста добре ще ми дойде да се ширя на това легло. Я да видим лампа. Оп! Ето, ще си имам и романтична светлинка. Но да, първия фургон определено ми харесва, сега ще видим и следващите, за да изберем заедно къде точно да спя. Това е втория фургон, в който Анджело е направил една външна чешма, която е супер оригинална. Не знам изобщо дали работи, обаче най-невероятното нещо тук е, че всеки път, когато дойда, откривам нови неща и се оказва, че те не са само за декорация, а наистина работят. Тази чешма, например, си работи. Виждате ли, мога да си измия ръцете. Даже може би и да пия вода, но не съм питала дали е годна за пиене, така че мисля да нарискуваме заедно. През парадния вход. Оп! Много ми е любимо тук. Покажете ми сега как за да му се прииска на човек буквално да живее тук. На мен лично винаги ми е супер приятно. Виждате, има две легла, а самия интериор е направен с толкова много любов и вкус. И отношение, разбира се, към детайла, че няма как да не ти бъде уютно. Реално, човек може да изкара тук, според мен, дори повече от седмица, защото наблизо има и душове. Така че, ако сте фенове на по-различните преживявания, това място определено е вашето. Искам обаче да обърнем малко внимание на детайлите. Тук една седмица ще бъде... Всъщност, това място е с капацитет даже 3 души, защото могат да 2 възрастни и 1 дете да си спи тук, което е супер. Между другото, всеки момент ще завали, обаче е толкова красиво наоколо, че нямаше как да не ви го покажа. Стигнахме и до третия камион, любимия мой камион, за който се надявам да гласувате вие, за да спа тук. И можете да повярвате, че всъщност това е къщенце. Отваря се. Но това е жестоко за игра. Направо се
като дете. Тук има една оса. Той си е запазен, гледай. И скоро смяло всичко. Значи мога да тръгна към морето според мене с този камион. Еха, жестоко. Правих техническа инспекция, всичко е в реда на нещата, не се притеснявай. Тук също мога да спа двама човека. А на рафчетата има книги, ако случайно сте забравили да си донесете четиво, хората са се погрижили и можете да си изберете нещо тук. Просто не знам, що си представям как тръгвам към морето с този камион. И пътувам. Аз лично си избрах камиона, вие обаче не бързайте да гласувате, защото сега ще ви покажа и стаите горе, които са не по-малко симпатични и не по-малко оригинални. Идвайте с мен, защото сега ще се покатерим от тези любими мои съндъци, които образуват стълба, да се покатерим на втория етаж на къщата, където ще видите лукс, разкош и иллюминация. Къщичка, в която, както ви казах, стаите са вече доста по-комфортни, защото имат и баня. Елате сега да разгледате, айде да не започваме от банята, да видим първо стаята. Това е любимата ми стая, аз я наричам стаята на любовта, защото заради тази прекрасна библиотека всъщност над леглото, която е наистина много красива, всичко това е дело, разбира се, на собственика на мястото. Автор Анджело, който е направил всичко сам тук. Искам да обърна внимание и на детайлите. Виждате, от билки тук е написано обичам те с лютичушки също така, защото както знаем, любовта понякога може да бъде и люта. Всъщност тази лампа светва ли? А, светва се! Вижте колко е готина! Има и стар телефон. Базовия, че повечето от вас не помнят, че съществуват такива телефони. Аз обаче искам да ви кажа, че ги помня от детството си. С шайба. Така се набираше. Но искам да ви покажа и банята. Чешмата е супер оригинална. Също. Надали сте виждали такъв умивалник преди. Тук е шкафчето. И също така много ми харесва, че навсякъде има билков шампуан и сапун, които се правят ръчно тук на място. Така че със сигурност косата и кожата ви става много, много лъскава, мека и прекрасна. Влизаме във втората стая. Това е бялата стая, в която всъщност аз съм спала веднъж. Държа да отбележа този факт, която също е много уютна. И все пак ми се иска да отбележа, че освен всичко, освен това легло, което виждате, има място и за още две деца минимум, които могат да спат по тази стълбичка нагоре и всъщност има нещо като втори полуетаж, където горе като в каюта могат две деца и даже двама възрастни да си спят съвсем спокойно. Обърнете внимание на лампите. Влизаме и в последната ретро стая или ретро рум, както я наричат собствениците. Искам да ви кажа, че тя също ми е страшно любима, защото голяма част от мебелите са на повече от 100 години. Доста са стари, така да си го кажем. В интерес на истината, отново стаята е страшно уютна. И отново искам да обърна внимание и на лампата, която ти взима къла. Не знам как им хрумват тези идеи на тия хора да ги правят всичките тези интериори тук, но са наистина страшни идеи. На която не можахме да обърнем внимание, но къщата е с такова изложение, че сутрин, когато станете, първото нещо, което виждате е невероятната природа, защото всяка една стая си има малка тераска, от която се разкрива тази страхотна гледка, която виждате. Няма как да отречете, че е наистина разкошно. Това са стаите и местата, където можете да отседнете тук. Сега можете да ми напишете коментар, коя от тях ви е харесала най-много лично на вас. Останете обаче с видеото все още, не го спирайте, защото ще ви покажа и останалата част от интериора наоколо, както в двора, така и в гледаната къщичка, която всъщност е кухня и също е не по-малко интересна. Освен това, храната, която ядеш тук, винаги е органична, защото Анжела направи страхотни градини, в които гледа зеленчуците си. Аз съм много зле с земеделието, знаете, пускала съм. Оп, как загърмя, всеки момент ще завали.
Но, пускала съм видео, в което съдя домати, знаете колко съм зле. И слава богу, тук има табелки, които са сложили за отделните растения, което за мен е отлично. Да, ето как се работи в градината. Аз така работя в градината, но това е всъщност пермакултурна градинка, за което не знам дали сте чували за това понятие. Аз бях чувала, но не знаех точно какво представлява. Също според мен е добре Анджело да ни обясни за какво става. Просто това ще го питам. Я да го питам, Анджело, я ми дай тук камера. Ферма, т.е. не пръскаме, не копаем, не плевим, гледаме доматите на самотек, но им слагаме слама, картони, на почвата, тръботини от дървета и това задържа влагата. Mm-hmm. Пръскаме ги с кисело мляко и сода за хляб, ако евентуално някакви вредители ги нападнат. Този начин те наистина са органични и доста вкусни. Ай, добре, дай да видим какво има вътре в тази къщичка. Елате, ако искате с нас. Има кухня. Няма ли гноми вътре? Няма. Когато готвим, евентуално може да бъде какво. Аз хищно умея да тук има много любимо плодоче, кърви. Дай, виж, и това става също и за печица. Става, да. Тук седиш ли да си почиваш и да си седеш до парка? Рядко предпочитам леглото люк. Добре. Добре. Дай да видим кухнята вътре. Ако много ти се готви, да ти дам тигана. Да ти кажа, мисля, че няма за тебе да е много добре. Дали си тиган? Ето един малък, но ти си по-малка. Според мен може да ме зачуласнеш. Тиган, печка. Да, почвам. Зеленчуци ти дам? Няма нужда. Няма. Дай да спрем до тук. Залачка за картофи. Добре, айде. Давай. Ще наготвя нещо, обаче ако изгори къщата, ще стане много неприятно. И какво тук си готвите всякакви неща за хората? Готвим се за нас, а който желая го напъщава. Разбира се, една почивка няма как да е пълна, ако няма хамак. А това е моето... Също аз вече на всичките места казвам, че са ми любими. Но и това ми е много любимо. И тук мога да си отперя с книжка цял следобед, цяла вечер, че и цял ден, оп, нещо падна, няма нищо. Обаче ще влезем и в другата част на двора, където има още по-готини неща, така че може би да тръгваме, обаче честно да ви кажа, толкова ми е приятно тук, че мога да си седа. 10 дни е в този вариант. Искам да работя турист тук. Дали се предлага такава позиция? Според мен може да предложим, така да бъда постоянен вечния турист, вечния почиващ и да ви плащат заплата. И сега да видим другата част от дворчето, както го наричам аз. То си е вътрешната закрита градина, където се случват големите угощения в Коп Кам Клъб. Тук е голямата маса, една от големите маси, с бара, който също ми е много любим, защото всеки, който иска, си взима нещо от хладилната витрина и след това на бележчица си пишеш какво си консумирал. Този начин това е един бар на доверие и накрая просто плащаш всичко, което си изконсумирал, като си го смяташ сам. Тук, както виждате, пък има една пишеща машина, което е стария вариант на компютъра. Ако някой от вас не знае какво е пишеща машина, ето какво. Тук пък сутрин хората си правят кафето и го пиват на тази страхотна маса, която между другото, ако обърнете внимание, е направена от стари шивачни машини. И отново вече ставам изключително банална, като казвам любимото ми място. Но едно от 100 любими места тук, не знам, може би трябва да броите колко пъти ви казах кое е любимото ми място тук, защото цялото ми е любимо. Е това легло люка, на което човек си ляга и през нощта някога гледа лятно кино отсреща. И е изключително приятно, точно тук се случват и джаз концертите, за които ви споменах малко по-рано. А нещо изключително симпатично също е и тази стена тук зад мен с идейната лампа, която виждате в коша, която придава изключително романтична светлинка през нощта. И просто на човек му идва да заживее тук. Аз обмислям преместването си. Другото тук живее и Рая, която е страхотна певица и сега ще изпее нещо за нас. Много често това прави и за гостите тук. А между другото в описанието ще пусна и нейната страничка, за да я видите. Keep on falling.
беше моето любимо място до София, приятели. Надявам се да ви е харесало. Сигурна съм, че така, защото няма просто какво да не ти хареса тук. Обещах ви да ви кажа къде точно се намира. Намира се в съвсем близо до село Дъбравите, на близо 80 км от София. Но отново ви казвам, за всички от вас, които се интересуват къде е, ще пусна линк в описанието към Facebook страницата на Cop Camp Club, откъдето може да се свържете с хората и да дойдете тук, когато си поискате на почивка. Не забравяйте да се абонирате за канала ми, ако харесвате моите видеа от кръгчето тук. А едно от последните ми видеа, знаете, може да видите от тук. Аз съм турист. Обичам ви! Чао!